Здравейте, вие сте с предаването Военни дневници. Аз съм Александра Зонкова и ще ви представя по-важното в сферата на отбраната и сигурността от изминалата седмица. Депутатите приеха на първо четене Закона за отбраната и въоръжените сили, внесен от Министерски съвет. Гласуваха 145 народни представители, от които 85 за, 5 против, а 55 се въздържаха. Народните представители приеха предложението на председателя на Комисията по отбрана Янко Янков, според което предложение за промени между двете четения на закона може да има в рамките на 3 работни дни след гласуването. Една от промените в законопроекта предвижда намаляването на администрацията във военното ведомство с 84 души от 1660 до 1576. Депутатите гласуваха на първо четене промени в Закона за отбраната и въоръжените сили, предложени от Министерския съвет. С предложения проект се целят организационни промени в Министерството на отбраната и структурите, които са на пряко подчинение на министъра на отбраната. Предлага се преструктуриране на комендантство МЕО в ново военно формирование, структура на пряко подчинение на министъра на отбраната, която да е част от въоръжените сили. Една по-радикална промяна на Закона за отбраната и въоръжените сили е заложена в законодателната програма на Министерството на отбраната и съответно на Министерския съвет за 2014 година. В случая на предложения законопроект трябва да подчертая, че той отговаря на минимално необходимите промени в Закона за отбраната и въоръжените сили, които съответстват на нашето разбиране за структура и съдържание на администрацията на Министерството на отбраната. Ангел Найденов подчерта и създаването на нова дирекция, отново под пряко подчинение на министъра. Промени във връзка с обособяването на информационния център като самостоятелна структура по член 60 от Закона за администрацията и изваждането на сегашните структури в лицето на Военния телевизионен канал, Военната киностудия и вестник Българска армия от състава на Изпълнителната агенция Военни клубове и военно-почивно дело. Министър Ангел Найденов изтъкна и социалните ангажименти на правителството, залегнали в закона, най-важната от които е повишаване на пределната възраст на войниците, матросите от 45 на 50 години. Това възстановяване на дирекция социална политика не изисква законодателна промяна и не случайно, коментирайки необходимите промени извън законопроекта и Закона за отбраната и въоръжените сили, засегнах устройствения правилник на Министерството на отбраната, посочвайки, че 2 нови дирекции ще бъдат създадени, едната от които е дирекция социална политика. Председателят на Комисията по отбрана в парламента Янко Янков заяви, че се прави всичко възможно за постигане на максимума в социалната политика на военнослужещите. Той отговори на нападките на опозицията, че промените са просто козметични. Социалният статус трябва да върви паралелно с функционалните възможности на армията и тяхната реализация. Вие много добре знаете какво е състоянието на техниката в момента. Изключително такова, което застрашава пряко живота на военнослужещите, на тия, които ги използват. И че там трябва един изключително сериозен финансов ресурс, за да може армията, въоръжените сили да си изпълняват конституционните задължения. Иначе как, уважаеми колеги? Ние не можем да залитаме само в една посока, защото лишаването на въоръжените сили да изпълняват конституционните си функции граничи с национално предателство. Мнозинството от БСП и ДПС отхвърли 2 от предложените законопроекта от ГЕРБ. Първото предвиждаше правителственият авиоотряд 28 да мине под пряко подчинение на Министерството на отбраната, а не както досега под пряко ръководство на Министерския съвет. Много важно нещо, за това няма връзка и с Закона за бюджета, няма бюджетни проблеми. Парите се прехвърлят от авиоотряда, отиват в Министерството на отбраната. В момента, господин министър, може би има около 10 летящи самолета. Сега ще му натресем, ако се приеме предложението, още 3 хеликоптера, още самолет Фалкон, още самолет Airbus. Аргументите на колегите отдясно, че по този начин щяло да се улесни транспортирането на български контингенти, са несъстоятелни, защото и до момента по съществуващото законодателство такива контингенти могат да бъдат транспортирани с правителствения самолет Airbus. В крайна сметка, преди 2 седмици депутатите преместиха авиоотряда в Министерството на транспорта. Второто отхвърлено предложение на ГЕРБ целеше възможност за индексиране на заплатите на военнослужещите от министъра на отбраната при финансова възможност.
Целта на следващия стратегически преглед на отбраната не бива да е механично съкращаване на персонал, заяви министърът на отбраната Ангел Найденов, който информира депутатите на заседанието на Комисията по отбрана за решенията на Съвета по отбрана в сряда. Найденов добави, че се работи за създаване на единен стандарт на тъканта на униформите на трите вида въоръжени сили. Министърът на отбраната Ангел Найденов заяви, че се надява прегледът на структурите на въоръжените сили да стане част от по-голям стратегически преглед на сигурността. Министърът беше изслушан на заседание на Комисията по отбрана, на която се проведе блицконтрол. Съветът по отбрана в сряда е бил основната тема, по която е информирал депутатите. Прегледът във въоръжените сили трябва да бъде осъществен във времето между месец януари и месец юни. Създадена е работна група, която се оглавява от началника на отбраната генерал Симеонов. Работата на работните групи ще бъдат под прекия контрол на заместник-министър на отбраната. Бързам веднага да разсея всякакви съмнения, подозрения и да кажа, че целта, за разлика от предишни прегледи, които са се правили, не е и не бива да се свежда до механично съкращаване на личен състав. Основната цел е да се видят резултатите от приключващия през 2014 година план на въоръжените сили и да се види колко ефективно се използват средствата, отпуснати за тях. Министърът е информирал депутатите, че е решено да се увеличат доплащанията за класна специално за трите вида въоръжени сили от 20 до 40 лева. Третата тема е свързана с разглеждане на нова стратегия за вещевото осигуряване на военнослужещите, преди всичко от гледна точка на въвеждане на единна тъкан за всички видове въоръжени сили, с различна разцветка, естествено, за видовете въоръжени сили, еталони, по отношение на които може да бъде сравнявана всяка една униформа. Всъщност става дума за далече по-големи възможности за осигуряване на качествено, съвременно и съобразено с условията на служба и работа униформено облекло и униформи. Министър Найденов се надява промените в Кодекса за социално осигуряване, които отменят въведеното допълнително изискване за пенсиониране на военнослужещите, да минат на второ четене в пленарна зала през следващата седмица. С тържествена церемония новият началник на Военно-медицинска академия полковник доцент Крум Кацаров официално стъпи в длъжност. Министърът на отбраната Ангел Найденов благодари на досегашния началник генерал-майор Стоян Тонев, който по думите му остава в историята на ВМА като ръководител със собствен почерк, добър мениджър и като лекар с подчертани лидерски умения. Сред приоритетите на полковник Кацаров са оптимизирането на работата на някои звена, допълнително намаляване на разходите и пускането на информационната система на академията. Във Военно-медицинска академия на официална церемония бе предадена длъжността началник на болницата. Последните 12 години генерал-майор професор доктор Стоян Тонев управляваше една от най-престижните болници в страната. Министърът на отбраната Ангел Найденов присъства на церемонията, както и много лекари и сестри, дошли да изпратят дългогодишният си началник и да посрещнат новия полковник доцент Крум Кацаров. Вие оставате в историята на Военно-медицинска академия като ръководител със свой собствен почерк, стил на работа и на управление. Вие оставате в тази история с професионализъм и като лекар, като човек с изявени мениджърски качества, лидерски умения. Статистиката сочи, че за 122 години история военна болница е сменила 38 началници и 241 министри на отбраната, което говори за стабилност и традиция, каза на прощаване генерал Тонев. Искам да ви благодаря на всички и да пожелая успех на доцент Кацаров. И нека първия му подпис, ние му подарихме с Евгений Билоконски писалка, нали, за подписите. Нека първия му подпис е да подпише още едни пътеки за декември. Министър Найденов представи новият началник, който всъщност е добре познат на колегите си, като съобщи, че той има пълни права, но и отговорности. Министърът обеща подкрепата на военното ведомство, но и заяви, че пред новото ръководство седи предизвикателството да оправдае доверието и да запази реномето на болницата. Това, което трябва да направим, е
да оптимизираме нашата работа, колкото и да звучи клиширано. Тоест, има неща, които конкретно ще правим в близките месеци, ще вкараме информационната система Гама Консулт, която я има практически, но не е задействала. Ще прегледаме някои договори, да видим да оптимизираме и така наречената логистика. Има звена, които се дублират в академията, които също ще видим какво ще се случи с тях и така нататък, но ще има оздравителна програма. Указът на президента за назначаване на полковник Кацаров е за временно изпълнение на длъжността, но за срок не по-дълъг от 6 месеца. Министърът на отбраната Ангел Найденов награди бригаден генерал Цветан Харизанов, досегашен началник на Националния военен университет Васил Левски, с почетен знак на Министерството на отбраната Свети Георги втора степен. Отличието се присъжда за постигнати високи резултати при изпълнение на служебните задължения. Харизанов навърши пределна възраст и бе зачислен в запаса. Министърът на отбраната Ангел Найденов връчи почетен знак Свети Георги втора степен на началника на Националния военен университет Васил Левски, бригаден генерал Цветан Харизанов. Наградата е за постигнати високи резултати при изпълнение на служебните задължения, принос в развитието на военно-образователната система, за издигане престижа на Министерството на отбраната и за навършване на пределна възраст за заеманото звание. Господин генерал, приемете моите и на ръководството на Министерството на отбраната благодарности за вашата безупречна служба, за вашите усилия, полагани до този момент, като офицер и като ръководител. Приемете нашите благодарности, разбира се, и от името на командването на въоръжените сили, за уроците, които сте предали и на вашите подчинени, и на вашите възпитаници до този момент, уроци, които са свързани с вярна служба, дълг, чест, достоинство, защита на Отечеството. Бригаден генерал Харизанов има впечатляваща биография. 35 години вярна служба в редиците на българската армия, преминал през всички длъжности от командир на взвод до командир на бригада, през всички звания. За последните 13 години той има 22 награди с получената днес от Министерството на отбраната. 1978 година в гарнизон Грудово, сега Средец. От тогава продължил всички стъпала, нямам стъпало, който да съм прескочил. Бил съм и командир на 2 бригади. На 13-та танкова бригада и на 2-та лека пехотна бригада. В края на кариерата си началникът на Националния военен университет е убеден, че военно-образователната система у нас е една от най-добрите в Европейския съюз. Оценката за това, което сме работили през тези 5 години, е само преди 1 месец се завърна моя заместник, тъй като аз по физически причини не можах да присъствам на тази среща, началниците на военните училища от Европейския съюз, което се проведе в Литва. И там оценката за нашата военно-образователната система в България е една от най-добрите в Европейския съюз и по нищо не отстъпва на останалите по оценка различните качества на военно-образователните системи в другите държави. Така че искам да продължи да се развива авторитета на българския офицер, а и на сержанта, тъй като знаете, че към университета има и сержантски колеж, тъй като ние доказахме, че и сержантите, които завършват, също са на добро ниво и по нищо не отстъпват на тези, които са от другите армии в рамките на НАТО. На бригаден генерал Харизанов му предстои да освободи длъжността и да предаде знамето на Националния военен университет на наследника на поста, с пожелание да го държи здраво и да поддържа дух на екипност, за да може да бъдат решавани проблемите, свързани с военното образование. На тази годишния панаир на книгата военното издателство представи 4 нови заглавия. Военната литература си има почитатели, уверен е главният редактор на издателството Ценко Велев. Панаирът на книгата, който ежегодно се провежда в НДК, приключва в неделя. Военното издателство представи 4 нови заглавия на панаира на книгата, отново по актуални теми. Първата на тема Сирия е от автора Киряк Цонев, бивш посланик на страната ни в Сирия в продължение на 4 години. За нея се очаква да бъде хит на пазара. Сирия – война в земите на Адам и Ева. Чете се на един дъх, написано изключително точно и увлекателно. Киряк Цонев е всъщност най-добрият арабист в България. Той 4 години е бил в Сирия
посланник и в още много други страни, които са в арабския свят и се счита като един от най-добрите експерти. Второто ново заглавие е Клио срещу Темида. За поборника Антон Калчев, офицер Антон Калчев, който е бил преводач в Егейска Македония, костурчанин на Антон Калчев, който е ликвидиран от гърците под един такъв доста зловещ претекст. И въпреки, че отечеството в родителското правителство се е опитало да го спаси, така или иначе не се е стигнало до там. Той се е борил за защитата на българите в Егейска Македония и всъщност за всичко това, което е свързано с националния идеал на българщината. Това е професор Георги Даскалов, който има и други наши книги, издал други наши книги, при нас изключително добре документално разработена книга с изключително точни детайли от миналото. И дори Георги Даскалов пледира за Антон Калчев в един определен момент да се реабилитира, тъй като той по определен начин е извергнат. Една изключителна личност, той е бил преводач и е давал възможност спасил е доста българи, като с неговия перфектен немски. И едно четиво за хората от МВР и сферата на сигурността. Рискови операции, това е едно изключително интересно четиво за онези, които се занимават особено при сегашната обстановка, за хората от МВР, хора, които са свързани с охранителния бизнес, също една изключително актуална книга. И четвъртата книга, която издаваме, това е на полковникът от резерва Васил Митов, България през 20 век. Господин полковникът, който има две дъщери в Стокхолм, лекарки, които ми финансираха една част от книгата. Той е написал едно изключително увлекателно четиво. Дори има моменти, когато редактирах тази книга, просто плаках, защото той разказва за своя дядо Мито, който се е завърнал от Франция. Той е бил там заложник след Дойран. И когато се е прибрал в Габровница, това е родното място, неговата съпруга след 3 месеца пътуване, в смисъл избягал от там, нелегално придвижване по планини, по гори, по паланки, с прехрана каквото намери, и жена му не го е познала. Значи той е обресъл с някаква дълга брада тук до кръста. Една изключително така драматична история, но заедно с тези чисто автобиографични щрихи и за неговото бида, за душевността в Габровница, за традициите в това иначе интересно село, той е направил един преглед и на всички основни събития, които са свързани през миналия 20 век. Военното издателство запазва традиционната военна тематика. Разполага с около 300 заглавия на стойност 200 000 лева. Военната литература си има почитатели, уверен е главният редактор Ценко Велев. Най-продаваните книги на военно издателство са Изкуството да побеждаваш на Сун Цзъ, Възход и падение на великите сили на Пол Кенеди, съвместно издание с Американското посолство у нас, Психология на комуникацията на Николай Йорданов, Балканизацията на Георги Марков и Другата студена война на Йордан Баев. През своята 125 годишна история военното издателство се е утвърдило с заглавия, които привличат вниманието и на специалисти, и на широката публика. Всички заглавия читателят може да открие в книжарницата на улица Иван Вазов, а до края на тази седмица на панаира на книгата в НДК на 3-я етаж. Българските въоръжени сили имат ценен принос към националната сигурност в мирно време, заяви заместник-министърът на отбраната Иван Иванов. Той откри двудневния работен семинар «Визуализиране на влиянието на промените на климата при осъществяване на военни мероприятия и връзки». Той открои 3 основни задачи пред сигурността – колективна отбрана, управление на кризи и съвместна сигурност. Българските въоръжени сили имат ценен принос към националната сигурност в мирно време, заяви заместник-министърът на отбраната Иван Иванов при откриването на двудневния работен семинар «Визуализиране на влиянието на промените на климата при осъществяване на военни мероприятия и връзки». Той изтъкна участието на военнослужещите при обезопасяване на невзривени боеприпаси, спасителни и хуманитарни операции за защита и подкрепа на населението при природни бедствия и кризи. В
тези операции българските въоръжени сили подкрепят правителствените организации и местните власти, като демонстрират значимостта на гражданско-военното взаимодействие, каза заместник министър Иванов. На семинара се обсъждат тенденциите на разширяване на влиянието на промените в климата върху изграждането и използването на способности. Споделя се практически опит по минимизиране на негативното влияние на климатичните промени върху дейността на въоръжените сили. Дневният ред на форума включва разглеждането на провеждани в Съединените щати научни изследвания за влиянието на промените в климата, социално-културни аспекти на гарантирането на водната сигурност, геопространствени инструменти за предоставяне на влиянието на климатичните промени и създаване на интегрирана база данни. Сред лекторите на семинара са чуждестранни експерти от Съединените щати, Гърция и Унгария. В колежа по охрана и сигурност в София се проведе турнир по стрелба. Вижте най-интересните моменти от него в следващия видеоматериал. Момчетата и момичетата от частния професионален колеж Свети Георги Победоносец премериха сили в прецизна стрелба с пистолет. Турнирът преди Коледа е част от тяхното обучение в един от най-приятните му аспекти. Колежът съществува в 3 български града – София, Стара Загора и Смолян, и в него се влиза след приемен изпит по физическа подготовка и психическа пригодност. През 2005 година към колежа е лицензирана и първа частна професионална гимназия по охрана и сигурност Свети Георги Победоносец. Обучението в гимназията се организира по специалността лична охрана. Близо 18 години обучаваме кадри в сектора сигурност, най-вече за тези, които знаят как се правят нещата, т.е. за изпълнителските кадри. Колежът е с прием след завършено средно образование, двугодишен курс на обучение. Приемаме тези момчета и момичета за това, защото те са мотивирани, за това, защото това е една много сериозна професия и за това, защото обществото има нужда от нея. И колкото са по-добре подготвени едни кадри, толкова по-добре за цялото общество. Задължителната професионална подготовка включва учебни дисциплини като оръжезнание, стрелкова подготовка, лична защита, бойни приложни техники, индивидуална и екипна тактическа подготовка, наказателно право и други. Може би и за това обучението в колежа и гимназията са толкова атрактивни за младите хора. Избрах да уча в колеж по охрана и сигурност, защото това е професията, която искам да упражнявам за в бъдеще. Това е нещо, което харесвам като работа и като занимание. Избрах колежа, защото от малък желая да се занимавам с тази професия, да се развивам в сферата на сигурността и за момента знам, че съм избрал правилното място, тъй като след като завърша, светът на сигурността е отворен пред мен и в момента даже се чудя къде точно да се развивам, дали в частния сектор или в държавния. От Сърбия съм, живея в Стара Загора. Разбрах за колежа за охрана и сигурност и много ме вълнува това нещо. Искам да се занимавам и в бъдещето да се занимавам с охрана. Колежите по охрана и сигурност са съучредители на Българска бодигард федерация, а от 3 години отбори на колеж по охрана и сигурност Свети Георги Победоносец участват и в други състезания, едно от които е бодигард, което е турнир по спортен приложен многобой за телохранители. Състезанието е създадено преди повече от 15 години и в него участват действащи служби за сигурност от 20 държави от 3 континента. По време на турнира по стрелба в навечерието на Коледа опитни инструктори следяха за безопасността и даваха указания на младежите. Тук колежаните имаха възможност на практика да приложат, да покажат своите умения по отношение на стрелбата. Това е занимание, това е спорт, това е част от тяхната професионална дейност, която от своя страна ще ги научи както на дисциплина, така и на правилна реакция, на правилни действия в възникнала ситуация. Купата спечели Борис Душков, който учи в колежа и се състезава за Българска бодигард федерация. Всичко това, което спечелих, го дължа на колежа по охрана и сигурност, на моите преподаватели и колеги. След успешния финал на турнира дойде времето на пожеланията. На вечерието на Коледа запомнете едно нещо от мен преди Коледа. Побеждавайте. Побеждавайте, побеждавайте. Но бъдете добри. Това беше всичко от Военни дневници. Ще се видим отново следващата седмица. Останете с програмата на Военния телевизионен канал. От мен Александра Зонкова и целият екип на предаването. Приятна вечер!